сложа. Това е идеално. И да сложа още малко да се още минутка две да се запечати и от другата страна. Тази голямата не е ли готова? От другата страна ми се буде малко и понеже да не ми гори олиото. А това на максимално ли ти е олио? Еми, топло трябва да е на максимално, за да стане Трябва да ти е по-бързо. заврял, да. Да стане запечатване, което виж. То се отвътре сурово, сигурно. Това не го готвиш. Да. Само го гънеш. Сега обаче да си намеря един уред на тая